Ремонтираният участък е финансиран с 9 милиона лева по оперативната програма Регионално развитие. Той е един от 30-те обекта в страната, получили от спрените пари. Част от тях вече са приключени и дори са спестени 190 милиона лева, с които ще бъдат построени още пътища. Докато откриваше отсечката, Борисов обясни защо той реже лентите на новите обекти. Станишев казал вчера, че националният отбор по художествена гимнастика нямал ленти, защото всичките сме ги прерязали. Какво да го правя? Мъка голяма. Мъка голяма. Как му си искаше да реже ленти и да открива пътища, ама те му ги спряха от Европа. Фани бат тук. Така. Асистирай. До края на септември ще бъде отворен пътят за Гърция през прохода Маказа, съобщи премиерът. Това означава, че още през тази година реално ще заработи трансевропейският коридор, който свързва страните от Централна и Северна Европа със Средиземно море. Зряят скалите, добри са новините, така че сега утре, като се вида и с Папандрео, още малко ще натиснем, за да може септември да стане факт. Премиерът обяви, че от днес започва да прилага нова тактика към медиите, защото журналистите все го питали странични въпроси. Но няма да говоря повече на такива теми, защото вашите редактори до вечера ще пуснат само това, което съм казал по тази тема. Няма да ми пуснат пътя, за който толкова голям екип денонощно работи, за да стане факт. Така че вече и аз имам тактика с вас. Каква е тактиката? Ще говоря само по темите, които съм тук.